Чухте изявление на премиера Николай Денков. Изоставането е много голямо, казва той, което се е случило по време на служебното правителство и е необходимо наваксване. Сега обаче ще си говорим за летните вариации при цените на храните. Сирене и кашкавал отново поскъпват, доматите и краставиците поевтиняват. Всичко това е по данни на Държавната комисия, която следи движението на цените на храните и стоките на едро в България. Започваме по темата с едно живо включване на Благой Бекриев, който е на пазара в Пловдив. Благо, здравей! Здравейте! Намираме се на най-голямата борса за плодове и зеленчуци в България, тази край пловдивското село Първенец. Търговията тук кипи от ранни зори. Но на прага на летния сезон, на къде тръгнаха цените? Това сега ще ни каже изпълнителният директор на борсата Илия Гатев. Здравейте! Оправдаха ли се очакванията на пазарните анализатори, че в началото на юни част от цените на зеленчуците ще тръгнат в посока надолу? Да, има такава тенденция. Нормално е сезонните плодове и зеленчуци да вървят надолу. Има известно задържане при домата, защото в момента, последните седмици, няма достатъчно внос от Турция. Но това ще се нормализира съвсем скоро. Иначе това, което е поевтиняло, са кайсиите, които се продават на под 2,50 лева, прасковите, нектарините, които са около 2,20-2,50 лева. Също така при краставиците има поевтиняване. В момента цената е около 1,20-1,30 лева. Така че напълно нормално за сезона. Дъждовете, на които сме свидетели напоследък, част от земеделските производители твърдят, че реколтата им е доста засегната. Това ще се отрази ли по някакъв начин на пазара? Мисля, че да, би могло да се отрази. Зависи вече от кои райони са засегнати и по какъв начин ще бъдат изплатени компенсациите за тези хора. Но сега за сега пазара е стабилен и няма някакви резки промени. Кога очаквате да поевтинеят доматите и появата на масовото българско производство? И в момента има българско производство, просто заради това, че няма достатъчно домат, нали, пак казвам, от внос от Турция, цените не са се намалили толкова, колкото очаквахме. В момента розовите домати се търгуват от 2,60 до 4 лева екстра качество. Но това ще, мисля, че тук до седмица ще се нормализират цените и ще тръгнат още по-надолу. И на финала да ви попитам за сезонните плодове. Каква е ситуацията при тях? Сезонните плодове в момента по-високите цени са на ябълките. Около над 2 лева са в момента цените на едро, но те ще падат, защото излиза българска продукция ябълки. Вече започва, нали, от този месец, от другия. И вече цената ще падне, може би, до 1,50 лева. Ягодите обаче виждаме, че тръгнаха нагоре. Ягодите свършват и е нормално да има едно такова повишаване на цените. 7 лева на килограм. Да, вече няма ягоди и това е причината. Това ли се случва и с черешите? Да, това се случва и с черешите. Черешите приключва. Напълно нормално е, нали, това, което остава, да е с по-висока цена. Много ви благодаря за този разговор. Такава е ситуацията на най-голямата борса за плодове и зеленчуци. Това, което можем да обобщим, е, че цената на доматите за сега се задържа, тъй като няма внос от Турция. Добре, Благо, благодаря ти. Минахме по цялата Сергия. При мен сега е Владимир Иванов, който е председател на Държавната комисия по стокови борси и тържища. Здравейте! Здравейте, добро утро на вашите зрители. Видяхте какво разказаха от тържището в Пловдив. Аз искам така един по-обобщаващ въпрос. Ако отида днес да пазарувам за седмица напред, сравнено с миналата година по това време, колко отгоре ще платя? Точно 9%. Ако закупите от всичките 35 продукта, които са необходими за оцеляването, по единица, съответно по кило, по дадената мярка,
Точно 10% разлика. Хубаво, че това вече става четвърти месец, задържа въпросната разлика. Тоест, ние имаме едно пазарно равновесие, колкото и относително не, то е вече пазарно равновесие, т.е. процеса на сблъсъка към момента на междутърсенето и предлагането няма нищо общо с това, което наблюдавахме като процес 2022 година. За щастие, естествено, възходящи тенденции няма, нямаме бурни пазарни процеси, нямаме бурно стълкновение. Общо взето конкуренцията свърши своята работа, намести пазара и в световен мащаб логистичните вериги се успокоиха. Така стресовете, които имаше от гледна точка на материални запаси, от гледна точка на така натрупана от някои държави резерви, особено покрай кризата с войната. Всичко това е вече в миналото. Имаме едно стабилизиране на зърнения пазар. Има една добра вест за нашите зърнопроизводители. За набелязва се последните две седмици оживление на международния пазар. Пшеницата се дигна с около 15 долара на тон, което е една добра тенденция спрямо нуждата от тяхната реализация. По отношение пазара това на... за тях е добре, за нас дали е добре? Не, то няма да се отрази на пазара на дребно, що се касае до крайния потребител. Въпросът е, че трябва да има някакво развиждане, тъй като по едно време имаше доста стегната ситуация, а да продаваш и реализираш на загуба не е добро решение по принцип, за която и да било икономика. Доста им е трудно в интерес на истината. Пазара на олио и там забелязваме един доста драстичен дълговременен спад, много по-намалено световно търсене, съответно сблъсъка е такъв, че предполагаше едно намаление на цената, стигнахме до нива от 800-850 долара и там се наблюдава някакво движение около 900 долара. Почти 1000 долара сме под пиковата стойност от 22-а година. Буквално няма никакви критерии, никакви пазарни ситуации, които да обославят да наблюдаваме някакви бурни и променящи се тенденции. Но казахте преди малко, че началото на войната е променило и разтресло пазарите. И всъщност сега се замислям начина, по който възприемаме, включително и външнополитически събития. В събота, когато наблюдавахме похода на справедливостта на Пригожин, така наречения към Москва, нали, го гледахме малко като на кино, но всъщност при една теория, ако се беше случил много голям трус в Русия, това щеше да се отрази неминуемо. И на цената на краставиците. Така всички геополитически сътресени от такъв порядък се отразяват много лошо. Най-малкото създават доста голяма паника, лоши очаквания. Това беше една основната причина, която разтърси пазара, особено на мазнини, то в целия свят. И с палмовото масло, и с соевото масло, и с олиото. Това беше в първите три месеца на войната. Лошо, че се наслагаха две-три кризи една върху друга. Тако свърши ковида. Той не е, че е свършил, просто истерията свърши с ковид. Да, разбира се. След това се добави тока и енергийната криза. След това се добави войната. Международната логистика изблъсъка в Тихия океански басейн, тъй като много хора така гледат малко... че не ги интересува тази тема, но на практика от това, което става в Тихоокеанския басейн, е много важна и логистиката, какво ще става и доставките в Европа. Свързано е с много добавки, свързано е с цената на ориза, свързано е с цената на захарта. Знаем, че захарта е основна суровина за захарната индустрия. Там, като има катаклизми в Южна Америка... Шоколада става по-скъп. Не само шоколада, то буквално пример, това рефлектира, то става стихийно, без ти взаимодействие е много сложно. Когато се говори за пазар, не може да се говори просто, тъй като взаимодействие между хиляди и милиони играчи едновременно. И затова и той е най-добрият регулатор. Единствено нещо, което трябва да правят държавите, да не допускат външни намеси. Добре, дайте малко към потребителската кошница. Защо е скъпо млякото и оттам нататък сирене, кашкавал и всичко останало? При положение, че гледах преди няколко седмици, производители се оплакват, че цените, на които им изкупуват, са безобразно ниски. Това, което наблюдаваме, това наистина много лоша тенденция за намаляване на изкупната цена, но всичко това е следствие на ни недобри производствени и търговски практики. Веригата е доста обременена от началото до края. Това си го направихме до някъде и със собствената си психология. Главното решение там, което може да се намери, то е едно единствено и това е доказано в световна търговска практика, обединяване на нашите земеделски производители да работят под организации, под по-крупно предлагане, за да могат ползват по-добри пласметни тактики, да имат по-големи икономии от мащаба. Тоест, те трябва да стават доста по-ефективни, за да могат да бъдат равностойни на търговския капитал. Към момента просто в България се прилагат едни мерки, търговски практики, са такива, които са характерни за средата на миналия век.
света ги е надживял отдавна, а имаме много добри примери в световен мащаб, можем да ги копираме и трябва да продолеме собствените си психологически особености. Българина просто трудно работи заедно в екип, що се касае до събиране и укрупняване на капитал, особено производство. Там млякото защо е скъпо? Сега при млякото в момента целият животновъден сектор изяде доста така, понесе тежки вреди, особено при преработвателния сектор. И тази връзка между преработка и крайни търговски субекти, много дисбаланс имаш и в момента още се наместват. Така че една търговска цена, тази разлика е закономерна спрямо на практиката, която прилагаме. И то продължава да поскъпва всъщност, за съжаление, нали така? Не, към момента не. Колко е литър мляко? Колко е сега? 3-4 лева? Между 3-3,20 все повече се появяват и цени. Вчера в два обекта наблюдавахме при търговия на дрено цена от 2,20, но просто процесът е доста бавен. Много бързо се отива нагоре, много бавно се връща надолу. На практика имаме едно господстващо поведение на търговския капитал, но тук решението не е с някаква намеса, решението е укрупняване намеса в производствените практики. Преди малко каза... По-добър е ефективен бизнес. Преди малко каза Благой Бекариев на финала на включването ви, че добрата новина е, че цените са се задържали. Нали, това като оптимиста с пълната чаша и полупразната, надолу ще тръгват. Аз бих казал, че чашата е наполовина пълна, не е празна. На практика това е наистина добрата новина. Това, което виждаме на графиката в момента, точно това показва. В момента имаме едно окрутяване на пазарните взаимодействия. Не се изменя структурата на процеса, както е бил. Тоест, ние нямаме влияния или намеси в пазара или изменения, които са нехарка. Какво казва? Да, оптимистичната прогноза е цените да се задържат или да тръгнат надолу? Значи, ако следваме логиката, ставете оптимизма, фактите, на практика ние ще видим по-скоро едно задържане. Що се касае до ценови колебания, тъй като много дисбаланси бяха нарушени, има насложени 2-3 кризи, те трябва пазара да изчисти тези неща, трябва и време. По-скоро ще видим едно стабилизиране на ценовите взаимодействия, една предвидимост на пазара, което е добрата новина. Добре. А дали ефтино, дали високо, скъпо, всичко това зависи вече от нивото на доходите и съобразяването с ценовите равнища. Тук вече пък тия си по-необходимите, по-ефективни практики в производствените системи, това е истината за управане на доходите. Повече производство, повече принадена стойност. Добре. И повече ангажимент на населението. Много ви благодаря. Надявам се, че бяхме полезни за зрителите. Сега обаче се връщаме към темата за управлението на